Добър ден. На 15 април гледате предаването Посоки. Темата, основната днес, разбира се, е тази, която разтърси света в последните дни, именно ситуацията в Сирия. С коментари по този въпрос започваме само след малко предаването в студиото. Във втората част на днешното издание ще видите запис с евродепутата Андрей Новаков, който преди няколко дни във Варна представи програмата Алеко. Тя е за млади предприемачи. И в края на днешното издание за изтичането на лични данни и как да се справим с измамите в интернет. Тези въпроси ще коментираме с Бойко Стефанов, който е IT-специалист. Сега към темата за Сирия. Първо на телефона трябва да е арабиста професор Владимир Чуков. Професор Чуков, чуваме ли се? Да, чуваме се. Добър ден на вас и на вашите зрители. Добър ден. Да кажем, каква е към момента ситуацията и всъщност вас нещо изненада ли ви от това, което се случи в последните дни? Самата акция, самия удар не. За него се приказваше от няколко дена, особено след постинга в Твитър на президента Тръмп. Мисля, че нещата станаха ясни. Елемента на изненада беше обхвата. Според мен по-скоро се очакваше нещо по широкоплахно, много по така силно, много по-категорично, с оглед промяна на баланса на силите на терен. Не се получи нещо повече. Ние виждаме, че са изстреляли някъде между 100-120 ракети по 8 цели. Или ако погледнем в чисто количествено отношение, става въпрос за един удар, който е може би два пъти по-силен от този, който ние видяхме миналата година срещу летището в Шейрат. Или нека да кажем следното. Посланията бяха много ясни. Първо послание към Русия, послание към Иран и към Сирия особено. Но мисля, че трябва и много силно да отдадем и вътрешно-политическите послания. Особено за президента Тръмп, който в един от своите постинги беше написал, че ако неговия предшественик Барак Обама 2013 година беше си свършил работа, т.е. говореше за червена линия, сега може би нямаше да се стигне. Нека да кажем следното. Той се опитва да докаже на американските избиратели, пред които той ще се яви след две години, ето аз като кажа червена линия и я спазвам. Докато моят предшественик демократ говореше за червена линия и нищо не направи. Така че наистина това, което ние видяхме, едно комплексно послание, както вътрешно политическо, така и силно външно политическо. Вие самия, като човек, който с това се занимава и изследвате тези процеси от години в Близкия изток, вие имате ли някакво съмнение, че там на територията на Сирия е използвано химическо оръжие? Да, ето това е големия дебат, който ще се състои сега в Съвета за сигурност. Буквално днеска Русия поиска свикване извънредно на Съвета за сигурност и това ще бъде много ясната точка. Имало ли е използване на химическо оръжие? Втория компонент е дали ударът е легитимен. Нека да кажем следното. Само момент, извиняйте, че прекъсвам. Дали е легитимен при положение, че няма решение и разрешение на Съвета за сигурност на ООН, това не означава ли в някакъв смисъл, че е нелегитимен? Значи, ето тук е големия дебат. Това е големия дебат. И, както виждате, отделните представители, американски, британски, френски, много ясно подчертават, че ударът е легитимен. Какво имам предвид? Специално за този удар, който е след евентуалната химическа атака в Дума. Видяхте откъде първо дойде информацията от тъй наречените бели каски. Това е една международна организация, световна спасителска организация, която всъщност изпрати тези видеоматериали, които бяха разгромени, между прочим. Беше казано, че това е монтаж, едва ли не, това са офицери от МИ-6, това са поставени лица и така нататък, и така нататък. Всичко това е снимано в едно холивудско студио. Появи се един стилиец от правителството, в смисъл в правителството на ТИКЧ, който казва, ето това са маси и така нататък. Въпросът е, че буквално два дена по-късно имаше един доклад на Световната здравна организация. Вече това е орган на ООН.
Да. Ето, нека да кажем, ООН е легитимният източник. ООН е дали на някой му харесва, дали не му харесва. Това е източника, който казва да, имало е, не, нямало е. И в един съответен преди два дена ще появи доклад на тази организация. След изследване на урината и кръвта на 500 човека, потърпевши от тази атака, те излезаха със становище, че е имало химическа атака. Но, ето тук вече трябва да кажем, голямата битка за това имало ли е не, бяха двата проекта. Първия американския, който очертаваше един механизъм за установяването на истината, като се даваше абсолютно право на тази група, която е определена от генералния секретар на ООН, да има единствено само решението да определя, без да минава през съвета за сигурност. Което означава ли сега, че това решение е достатъчно, за да сме сигурни, че е използвано химическо оръжие без сега, решение на съвета за сигурност? Значи, Русия поиска да бъде организацията за забрана на химическото оръжие, но след като отново тези резултати бъдат гарантирани, т.е. да бъдат върнати в съвета за сигурност. Да. Тогава дойде холандското предложение, което каза, добре, нека така да бъде, тъй като до сега всички анкети, които бяха правени за атаките на режима с химическо оръжие, бяха двойно и от ООН, и от тази организация, и предложи, добре, но няма да има право на вето. Тогава Русия каза, не, няма да се съгласим и наложи ветото. Така че в момента къде сме? В момента тази организация изпрати експерти 17 на брой в Сирия, вече са преминали през ливано-сирийската граница и са на път към Дума. И буквално вчера имаше един много голям дебат. На 7 април беше евентуалната атака. Да. Днеска е 14-ти, една седмица по-късно. Дали тези доказателства още съществуват? Дали хлора и евентуално зарина не са се изпарили при тези температури? Някои експерти казват, не са се изпарили, други казват, изпарили са се. Тоест, нещата са много комплицирани, но така или иначе не се стигна до консенсус в съвета за сигурност в ООН, което само по себе си подсказва, че битката за понятието легитимност дори на ниво най-отговорният орган в ООН не може да бъде постигната. А сега от всичко, което казвате, през вашия поглед, оправдана ли беше тази атака? Нека да кажем следното. Трите държави нямаше как да остават подобен тип сигнал. Нямаше как да бъде оставен такъв сигнал, в което има доказателство според тях. И от Световната здравна организация, но също така те казват, че по техни собствени пътища, трите държави самостоятелно, чрез техните служби, са убедени, че има такива доказателства. Само да кажем, че противниците на тази теория веднага дават пример с Ирак, когато ситуацията беше... Да, веднага ви казвам, да, веднага. Това е 2003 година. Аз веднага им казвам, а какво стана в 1998 година? С Халепча, какво стана с Али Химик? Тоест, разбирате ли, въпросът не е дали се използва химическо оръжие. Значи, безспорно, някой ако твърди, че Близки изток не се използва оръжие, това просто не е верно. Оръжие беше използвано от Садам Хюсейн 1998 година, в което за 2-3 часа той изгори. Изгори с химическо оръжие. 20 000 кюрда, Али Химика, братовчеда на Садам Хюсейн, не случайно получи това прозвище. 2003 година обаче не можаха да намерят химическите оръжия. Тоест, виждате, нещо повече в Сирия. Сирия, ако трябва да бъдем честни, всички използват химическо оръжие. Всички. Ето, буквално преди малко имаше информация от ООН, председател на Комитета за защита правата на човека, в което се счита, че 35 атаки имало на химическо оръжие. Като част от тях автор е режима, част от тях е автор е Ислямска държава, фронта Нусра и всякакви джихадистки субекта. Между прочим, нека да кажем и това, което твърди руската страна, че в източна Гута са намерили две химически лаборатории. Каква е разликата? Разликата е, че Сирия е част от общото събрание на ООН. Тя има свой легитимен представител. Тя се е подписала пред хартата на ООН, че няма право да използва забранени оръжия, няма право да използва
оръжие за масово поразяване, едни от което е химическото. Да. Докато Даеш, ислямска държава, те са нелегитимни, те са терористични субекти. И ви, не може критерия да бъде зъб за зъб, око за око. Да. Повярвайте ми, зверствата, които се вършат в Сирия, са както от едната страна, за съжаление, така и от другата страна. Много ви моля, понеже нямаме много време, два въпроса с много кратки отговори. Вие смятате, че Германия, понеже има нацистски комплекс, страни от всякакви такива военни действия, така ли си обясняваме това, което каза канцлера Меркел? Тя безрезервно подкрепя тази офанзива, но не участва на практика в нея. Мисля, че тук трябва да се изтъкна два други момента. Първо, подбраната коалиция, тя е военна коалиция, но всъщност и политическа. Ако погледнем, удара е практически нанесен най-вече от американските ВВС, докато френските и британските са по-скоро символични. Какво ги обединяват трите държави? Това са три последни членки на ООН, на Съвета за сигурност на ООН, което гарантира на Съединените американски щати, че проекторезолюцията на Русия ще бъде наложен тройно вето. Ще има два пъти подкрепа от Русия и Китай, също три пъти вето от страна на западните държави. Yeah. Германия не е силна в ООН, поради тази причина тя остава на заден план. И още нещо, вече тук вкарвам и паралелна италианска позиция, която също подкрепи ударите, но отказа, че няма да участва. Да. Просто защото до Германия и Италия достига руския газ. Тоест, там имат и икономически интерес. Да, имате вече специфика. Всичко в крайна сметка се завърта около енергетиката. И последно в едно изречение, прогнозата ви, отговор на Русия, да очакваме ли и какъв? Отговора сега в момента видяхме още днес. Това е спешно свикване на Съвета за сигурност на ООН. Повярвайте ми, огромни дебати и ще има резолюция за осъждане на проекторезолюция за осъждане на удара, което ще бъде вероятно три пъти вето, две подкрепи и ще ми бъде много интересно поведението на останалите 10 члена в този съвет. Добре, благодаря ви много за това включване. Хубав ден. Чухте позицията на професор Владимир Чуков, арабист. Сега при мен през цялото време в студиото бяха Молхам Газал, той е председател на Асоциацията на сирийците във Варна, и Махмуд Морей, той е представител на същата асоциация. Здравейте. Здравейте, благодаря. Предполагам, имате възражения по това, което изслушахте. Ако искате първо коментар на коментара на професор Чуков. Първо нашето уважение на професора. Но явно, че не се губят много детайли около кризата в Сирия. Аз лично му правя официална покана за наша сметка да заповядва в Сирия и да види нещата на място. Той е бил доста пъти в Сирия. Много отдавна не е ходил. Получава информация явно, че от небалансирани източници. Добре, кажете направо към вашата позиция. Повече от 7 години САЩ и компания се опитват и правят всичко възможно да се намесват в една суверенна държава, във всякакви механизми, чрез толериране и спонсориране на какви ли не формации, включително ИДИЛ, фронт Ал-Нусра и така наречената сирийска опозиция. Реално, подобен обхват от бойци, от терористи, не би могло да действа на сирийска земя в продължение повече от 7 години, без да стои за тях някаква сериозна държава или някакъв военен съюз. Сирийската армия е една от най-подготвените армии в арабския свят. Продължава да воюва също всички тези формации, събрани заедно. Тези формации не действат сами. Не действат сами? Не действат сами. Има кой да ги подкрепи. Кой ги подкрепи? Преди всичко САЩ и някои от държавите на НАТО, плюс някои регионални реакционни режими в района, като Саудитска Арабия, Катар и Турция по същият начин. Като техните мотиви са на религиозна основа преди всичко. На религиозна основа? На религиозна основа. Използват този мотив да разделят народа. Добре, вашата позиция? Той за химическо оръжие в Сирия, което казах, че е използвано, той вече от 10 години вече го измисляха американците с Франция и Англия. А как го измислиха? Тая пълна лъжа, както го измисляха за Ирак. Обиха 2-3 милиона души и накрая казаха извиняй. И вече с тази играчка използват я навсякъде.
Ето, казвате ООН-то. ООН-то вече пълна лъжа. Пълна лъжа. Там само който плаща повече става каквото иска. Ето, както, например, Судска Арабия там. Нямат никакъв права за жените, за хората, за всичко. А представител в ООН-то на човешните права от Судска Арабия. Той е правилно ли разбирам, че казвате, че през тези години изобщо на територията на Сирия не е използвано химическо оръжие? Няма такова нещо използвано. Тъй, както го измислят тегова нещо. Не, не, не. Аз живея в Дамаск, 5 км далече от дома. Сестрите ми са там, братите ми са там. Той е пълна лъжа, което го измисляха от тях. Но понеже тая атака вече е платена предварително от Судска Арабия, Катар. И вземаха парите вече. А вие имате ли доказателства за това, че е платена от Саудитска Арабия и Катар? Ето, когато беше сега Трамп в Саудитска Арабия, беше 600 милиарда е взел. И сега, когато беше шейх Мохамед Сулейман в Саудитска Арабия, 100-140 милиарда пак е платил. За какво се плащат тези? За какво се плащат тези? Предварително се плащат тези сметки. Вие от колко време живеете в България? Ние от 34 години. Що не отива Италия, Франция, други държави? НАТО 27 държави, 28 държави. Винаги в проблема. Ето в Либия, в Ирак. Франция, Англия и САЩ. Защото те са алчните държави, които вземат пари. Всичко е платено. Няма нищо не е платено. Ето от войната на Ирак. Кой би чели до сега? Трите държави. От войната в Либия. Кой би чели? Трите държави. От войната в Сирия. Кой би чели? Трите държави, но сметките се плащат от Саудитска Арабия и от Катар. Ама нали знаете, че това е едната позиция, пък другата е точно обратната на вашата. Как да кажем сега на хората, кое е действителността? Сега, дори да е така, няма, трябва човешката цивилизация чрез насилие да решава един проблем. Това е упадъка на човешкото мислене. Би трябвало една цивилизована държава, така наречената велика държава, да търси мирни начини за разрешаване на този конфликт. Ами... А не чрез агресия. А тази агресия също кого? Но преди да се случи тази агресия, все повече като че ли и самите и анализатори, дори в някакъв смисъл и политиците, които взимат решенията на високо ниво, се обединиха около едно такова общо мнение, че явно по дипломатичен път не могат да станат нещата. Добре, а сега станаха ли след тази агресия? Ами не точно за това, нали, това беше аргумента, че само от по военен път освен може да се реши. Да накарат децата да чувстват страх, нещо друго да са получили от това? Не. Добре, към руската позиция. Така? Вие какво очаквате като реакция? Значи, по принцип, руско военни служащи се намират в момента в Дамаск и те са там по покана на законната власт на тази държава, който съвсем законно. Русия чрез техни политици са изказали не веднъж против всякакви опити за военна намеса в Сирия в разрез на международните закони и без санкции от ООН или от Съвета за сигурност. Вие видяхте, че няма такива санкции. Така че подобен акт от САЩ и компания, това е нарушение на международния закон, на международното право и би трябвало всички хора в света да осъждат подобен акт. Сирия е суверенна държава и няма никой право по такъв начин нито да наказва властта, нито да наказва народа. Още повече, че не е доказани подобни изказвания от независим източник. Ако се докаже, ако Съвета за сигурност на ООН или всички въобще организации, институции, които са натоварени с такава отговорност, ако докажат, че на тази територия е използвано химическо оръжие, разбирам, че е невъзможно сега да се го представите, но хипотетична ситуация. Ако се окаже така, тогава ще оправдаете ли тази военна интервенция? Но ако не се доказват, ще се оправдават ли тяхната агресия също едни мирни граждани, една мирна държава? Да, към момента не е доказано. Ние сме сигурни, че няма да успеят да ги доказват. Няма, защото ги нямаше. Сирия не притежава химическо оръжие. Сирия няма за какво да ги използва, след като точно в момента сирийската армия разгроми всички терористи и ги изгони от Дума и от Източна Гута. Режима в клавишки или управлението на Сирия нямат нужда да използват тези оръжия, ако изобщо ги имат. А добре, всички тези, нали, щях да кажа доказателства, те явно не са доказателства, но и клипове или снимки, или тези факти, с които все пак разполагат анализатори или другите държави, как си обяснявате? Те са манипулирани или значи, какво? Значи, вижте, САЩ и техни сателити не могат да глушат тяхната загуба на сирийска земя, след като са инвестирали толкова средства за повече от 7 години.
И за това сега прибягват до такива методи. Абсолютно. В момента опозиционерите в Сирия са изтласкани, терористите са изтласкани. Някой от вас да чува обсъдък за ИДИЛ? А вие смятате ли, че един човек, който и да е той, нали, в случая президента на САЩ, но който и да е на негово място, е възможно, ако наистина няма доказателства, да предприеме такава офанзива? Историята показва до сега, че са предприели много офанзиви срещу много държави, без да има сериозна причина за това. Без това, кой е назначил САЩ или Британия или Франция като световен полицай? Кой им дал това право? Я представете обратно. Сирийците да казват, че в САЩ има и те имат химическо оръжие и ние да ходим, сирийската армия, да бомбандира. А вие откъде знаете, че в САЩ имат химическо оръжие? Те сами го признават. Те сами го признават. Това не е тайна. И вие сте забравили, че във Виетнам са използвали оранжеви химически оръжия, като бяха загинали 3 милиона виетнамци. До сега се раждат във Виетнам всяка година 400 деца с наследствени заболявания. Да не говорим за Япония, Хирошима, Нагазаки и така нататък. Добре. Така че въпросът за нас е очевидно е двузначен и през цялото време е бил такъв. Ние сме сириците, наши роднини са там, нашите семейства са там. Ние познаваме нещата много по-добре и от господин Трамп или дори от ООН. Добре. Накрая винаги питам за посоката. Към какво да бъде тя? Вижте да ви кажа нещо. Дума, вие не знаем дали знаете, Дума е далече от Дамаск 10 км. Имаме 7000 пленници там в исламска държава, в самата Дума. 7 години сирийската армия един батрон не застреля там. Не заради исламисти, заради нашите пленници 7000 души, които имаме ги там. Предимно са християни и алави. И от 7 години водим преговори с тях, допреди 2 месеца, когато решиха и съгласиха да им дадем коридор да заминават към Турция тези ислямисти и да пускат нашите пленници. Не може ние до сега 7 години не сме използвали никакво оръжие и сега да използваме химическо оръжие. Ние имаме 7200 пленници са там. Ето от 2-3 дена започнаха да ги сведат и тези ислямисти да заминават към Турция. Добре, разбрах. Понеже питате посоката. За посоката. Да. След този удар Сирия и сирийският народ станаха по-силни и по-сплотени. Чакай, че господин Трамп ни направи услуга. Негов удар не е успешен. Само 3 мирни граждани са ранени. И сега, като ви е направил по-силни, обаче какво да очаква другата част от света? Очакваме сирийската армия да продължава да освободи остатъчните райони, които са контролирани от опозицията. Очакваме да настъпи мир в наша държава и да има едно национално помирение. Добре, благодаря ви. Мисля, че целият свят се пожелава мир. Благодаря ми за това участие. Кратко прекъсване и се връщаме в студиото. Останете с нас. В студиото е вече Андрей Новаков, евродепутат от ЕНП ГЕРБ. Здравейте, добре зашли. Здравейте. Господин Новаков, започваме с основната тема, поради която сте във Варна, да представите програмата, която се казва Леко и на която вие сте в някакъв смисъл инициатор, нали така? Точно така. Радвам се, че преди малко бях в среща с студенти от Варна, с които успяхме да си поговорим именно за първата българска програма на Европейския съюз и за това как могат да кандидатстват в нея. Признавам ви, че не очаквах да има толкова будна дискусия, да предизвика такъв интерес. В крайна сметка залата беше препълнена. И съм благодарен за поканата на ръководството на университета, както и на любезното съдействие на колегата Емил Радев, с който бяхме заедно в университета. И една от основните причини да бъда тук във Варна, освен да ги срещна, е да се надявам, че повече от хората, които ще се възползват от тази програма, всъщност ще бъдат били от Варна или поне студенти, които учат тук, защото знам, че предприемачеството е много силно застъпено в района. Особено в последните години. А какво всъщност предлага програмата? Програмата е за пръв път съществува програма на Европейския съюз, която би могла да изпрати човек с стипендии и покрити разходи за транспорт на 3 континента. Започваме пилотно с Калифорния, Съединените американски щати и Сингапур и Израел, така че всеки, който е решил да прави бизнес и знае, че най-добрите компании от бранша, от сферата, в която се е насочил, са именно в тези държави, може да разчита на до 1000 евро на месец стипендия, плюс 800 евро за билет.
Колко време? Колко до 3 месеца. До 3 месеца. Както и достъп до компания лидер в неговия сектор, така че да може да почерпи възможно най-добрите практики и, как да кажа, иновативни решения, след което да се върне в България или коя да е друга държава членка. И да ги приложи. И да разкрие бизнес, да, да започне с конкурентно предимство бизнес тук. А ограничение в секторите има ли, първо да кажем? Не, абсолютно един сектор на икономиката, в който можеш да развиваш бизнес, без ограничение за възраст, макар да се нарича програма за млади предприемачи, става въпрос за хора, които са отскоро в бизнеса или такива, които им предстои да започнат своя бизнес начинание. Така че от тази гледна точка нито има ограничение по сектори, нито по възраст. Тоест, млади по отношение на опит, но не и като възраст. Точно така. Условията са или да имаш бизнес план и в обозримо бъдеще да започнеш да основеш своя компания и да започнеш бизнес, или вече да си го направил, но през последните 3 години, не повече. А кога заработи ли тази програма, стартира ли вече, кога, до кога може да кандидатстват желаещите? Има 3 организации посредници в България. Това са Софийския университет, ICT Cluster и една организация, която се казва Помощ за благотворителността в България. И от сега вече провеждат консултации с хора, които имат желание да кандидатстват. Обработват се документи. Все още няма заминал човек, тъй като идеята да започна по-утрано тази кампания е именно да повиши интереса и хората да подготвят своите кандидатури. И в момента, в който поканата за изпращане на такива предложения бъде отворена, хората вече да са готови с документите си, с подготовката си, което очаквам да стане съвсем скоро. Ограничения има ли на броя на хората, които ще заминат? С бюджета, който бях предложил от 1 милион евро, той претърпя лека актуализация, в момента е 750 хиляди евро, с него ще покрием пилотно 120 души. По който... Това е не само от България. Не само от България, за целия Европейски съюз. Макар да ви призная, че огромният интерес, огромната част от интереса, който има към програмата, да е от България. И считам, че естествено, тъй като е българска идея, с българско име, българско изпълнение, разбира се, че за мен е най-лесно и естествено да я промотирам в България. Като, разбира се, тя е отворена за целия Европейски съюз. Така че ще е първи по време, първи по право. Тогава, когато тези места бъдат изчерпани, след като оценим обратната връзка от участниците, ако тя е успешна, нещо в което аз вярвам, ще поискам удвояване на бюджета и съответно на дестинациите и местата, които ще предлага тя. А това след колко време ще стане тази оценка на резултата от... Програмата е с рамка от 2 години, така заложихме в бюджета, така че макар аз да съм уверен, че до края на годината ще бъдат изчерпани абсолютно всички места. Добре, вашите наблюдения сега, след като сте се видели тук и с студенти и сигурно и с други хора сте срещали по повод на тази програма, хората се интересуват, защото просто в България някак си се живее по-бедно и са им необходими пари, за да отидат, или има наистина дух към самото предприемачество, има желание за развитие? С риск да звуча клиширано, трябва да кажа, че от хората, родени след промените в България, започва да се проявява той е дух на предприемачество, който сме носили през 30-те, 40-те години на миналия век. Това като проява на капитализма. Ами, аз наистина го виждам. Вярвам в това, което казвам. Хората на моята възраст, считайки се за човек горе-долу от тяхното поколение, все по-малко казват какво ще направи държавата за мен. Дайте ми работа, дайте ми ръка или нещо такова. Не, повечето млади хора казват, аз съм се ориентирал, знам на къде вървя. Достатъчно е да не ми пречите, особено тогава, когато има такива програми, защото знам, че ако вземем максималното допустимо от програмата, то ще е около 4000 евро на човек. Съгласете се с мен, колко млади хора, които са решили да правят бизнес, могат да изкарат 4000 евро и да заминат за 3 месеца в Сингапур. Да. Много малко. А как ще избират там компаниите, с които да работят? Има ли ограничения на компаниите? На какъв принцип ще става тази връзка? Това ще е съвместен процес между самия кандидат и организацията посредник. За да постигне максимален резултат, не е достатъчно просто да изпратим човека някъде в Сингапур. Освен, че трябва да е, например, освен, че трябва да е компания от неговия сектор, трябва да е компания, която да го вдъхнови. Да е достатъчно голяма и развита. Разбира се, но от друга страна това е двустранен процес, така че е сложно
компании, в които имат чувствителни информации, търговски тайни, да допуснат някой външен човек на ниво, от което той може да... черпи информация. Например. Така че това ще е по-сложната част от самия процес, но през миналата година бях в Калифорния, в Силициевата долина, където очаквам много от хората да се насочат. Българи? И българите включително. И програмата не беше приятел зле. Сега, разбира се, имаше компания, които като Facebook и Twitter, няма да скрия, са малко по-резервирани от това да допускат на високо ниво хора. Но за сметка на това, други, които се занимават с софтуер, нямат никакъв проблем. За тях също е полезно, защото това е още един човек, от който те ще могат да се възползват от неговите идеи и талант безплатно в рамките на 3 месеца. Да. А ще може ли самия кандидат да избере или да поиска някоя конкретна компания, или това е работа на посредника да го свържи с подходяща за него? Така? Може да каже къде иска да отиде. Това, разбира се, не е гаранция, че ще се случи, но аз считам, че организациите са достатъчно мотивирани. Част от бюджета също отива за работа, която те ще вършат, така че да набавят възможно най-добрите компании, към които да изпращат хора. Добре, а вие как дойде идеята да инициирате такова нещо? Как измислихте, как поискахте бюджет? Защо в крайна сметка е намален бюджета, доколкото разбрах? Съвсем малко, трябва да кажа, че да. По-скоро е нормално е всеки път, тогава, когато дори бюджета годишни определяме, парламентът винаги е малко по-оптимистичен, комисията е малко по-консервативна в това отношение и се срещаме по средата. Такъв беше случай с програмата. Не е драма в никакъв случай. Първото, което ме мотивира е, че има програми кръстени на Еразъм Роттердамски, Мария Кюри, Жан Моне. И си казах, че след 10 години членство на България в Европейския съюз е време да има и българска следа. Ай да ви призная откровенно. Евродепутатите са изпратени временно да заемат някакви позиции. Комисиите... Те всички са изпратени временно. Да, комисиите идват и си отиват, евродепутатите идват и си отиват, но едно такова нещо остава. Особено когато то е успешно, то ще продължи. Политически ще надживее човека, който го е създал. От друга страна, всеки, който кандидатства от всяка точка на Европейския съюз, ще пита кой е Алеко, защо точно това. И това, че съвпадна... А вие Алеко сте я кръстили на... Разбира се, Алеко Константинов, да. Вдъхновен от до Чикаго и назад. Така че това беше основната ми мотивация. Другата е, че не можех да повярвам как Европейския съюз може да подкрепя млади предприемачи само в рамките на съюза. И си казах, че за съжаление има сектори от икономиката, в които Европейския съюз изостава значително. Спомням се една демонстрация в Европейския парламент на 3D принтинг. Това е технологията, в която, например, можеш да изпринтиш чаша. И го показаха точно така с една чаша и седи молив как 3D принтера го направи, а също време в Китай правят 3D принтинг на къщи. И си викам, явно е, че има сфери, от които можем да случим. Мене ми е омръзна да слушам как различни точки от Европейския съюз ще бъдат следващата си Силициева долина. Това няма как да се случи. Ние трябва да измислим наш модел, наш подход. Ако можем да вземем най-доброто от тях и да се върнем и да го адаптираме и да го приложим тук, по-добре. А вие какъв точно път извървяхте, докато това стане факт? Така... Може ли всеки евродепутат, който има такава идея, да най-вероятно да представи някакъв план или проект, след което той да бъде одобрен? Лесно ли се получи това? Стрема се в момента да не се отпускам такива романтични разкази за преломите. Общо взето беше като такова ролер костър, влакче на ужасите, нагоре-надолу, нагоре-надолу, с редуващи се от еуфория до огромно разочарование ден след ден. Тъй като в началото, когато събрах моя екип и представители, експерти на различни европейски институции, им казах каква идея имам. Това беше през 2016, казаха, че това не мога да се случи и на практика излезнаха от офиса. Това беше началото. Малко по-късно се оказа, че може да се получи. Направихме проучване, видя се, че Европейския съюз наистина не оперира, няма програма, която да подкрепя млади хора извън рамките на съюза. И си казах, това е добра ниша. Направихме изключително разумен бюджет. Не се отпуснах това да искам толкова, че да откажа. В същото време
Този милион, който поискахме, си давахме сметка, че ако стартираме с 150-200 човека, ще е достатъчно да видим има ли смисъл, след което да увеличаваме бюджета. И когато през лятото на 2016 получих обратна връзка от комисията, получихме с една степен по-ниска от оценка от максималната въобще. Което е добре. Което признаваме окрили. Така че в отговор на вашия въпрос, може ли всеки евродепутат да подаде проект? Да, може всеки евродепутат да подаде. Може ли всеки евродепутат да подаде и да спечели? Не. Не. Да, не, всяко не, и това не е мое мнение просто. Има числа, които го подкрепят. Общо през 2016 подадохме повече от 400 такива предложения. Одобрени бяха 40. Да. Така че доста хора са били разочаровани. Добре. Искате ли нещо друго да допълните по програмата, за да сменим темата? Не, мисля, че е. Достатъчно. Да. Сега един въпрос, който занимава България и Европа, особено занимава България, това е бюджета след 2020 година, защото тук в България битува едно мнение, че нашата държава, понеже не е чак толкова развита като икономика, разчита на европейските средства. И голяма част от хората смятат, че когато приключи този програмен период, 2014-2020, парите спират и след това България трябва да разчита само на собствената си икономика, което малко страшно звучи за по-бедна държава като нашата. Какво ще се случи след 2020? Аз не знам кой ви говори тия неща на хората. Аз ги чувам постоянно и не само в България, в държавите, в които са така наречените нетни бенефициенти, си речи тия, които получават повече, отколкото внасят към бюджета, върлуват. Това е мит и се радвам, че имам тази трибуна тук, да кажем на хората, не, това няма да се случи. Дали ще претърпи някаква промяна, някакво намаление на бюджета? Най-вероятно. Като казвам някакво, нека хората да не разбират 50%. А колко? Стрема се да не изпадам в конкретика, но нека да приемем едно число от 10-15% в най-лошия случай. Намаление на парите, които евентуално общо, може да бъдат... Не само за България, общо още за кохезионна политика в Европейския съюз, което не означава, че парите ще свършат. Нещо повече, нека кажем на хората. Ние годишно внасяме в Европейския съюз между 400 и 500 милиона евро. И получаваме обратно 2 милиарда. По европейски програми. Точно така. Дори да се намалят с 5 или 10% или 12%, балансът е до такава степен в наша полза, че ние отново ще бъдем една от държавите, които най-много печелят, образно казано, от европейския бюджет. Само нещо да уточним, ако се намали с 10 или 15% или колкото идея, това означава, че всъщност по-малко хора ще имат възможност да реализират проекти или ще се увеличи съфинансирането на бенефициентите от българска страна. Ще ви призная, радвам се на този въпрос, защото рядко ми се случва някой да ме попита точно в такава конкретика. Истината е, че се стремим да запазим същия брой политики, със същия обем от хора, които се покриват, най-вероятно с малко по-нисък процент съфинансиране. Така че ако до сега по някоя програма съфинансирането е било 80%, тя да продължи да финансира пътища, паркове и водопровод, тези три неща, например, да се запазят, но вместо 80% да бъде 75%, хипотетично. Макар това да е темата на темите, тя истински ще се разгърне от 2 май, тогава, когато Европейската комисия ще изпрати до Европейския парламент своето предложение за следващ програмен период. И тогава ще мога да дойда отново тук и да ви кажа, ето това са числата. Ще се боря за това. Отправната ни точка е еди колко си. Към момента всичко това, което ви казвам, е плод на моите очаквания, на база опита ми до сега три пъти преговарящ по европейския бюджет. Това очаквам. Какво ще се случи, ще разберем съвсем скоро на 2 май. Добре, ще дойдете пак да кажете обещам. Какво се е случило. Сега две последни неща, малко по-глобални. Няма как като сте евродепутат да не заговорим за председателството на България на Съвета на Европейския съюз и темата Западни Балкани. Няма да ви питам как протича председателството, защото е по-скоро организационно и не очаквам да кажете, че не протича добре. Но по темата за Западните Балкани, която, върху която България може би резонно се фокусира, до каква степен смятате, че България може да изиграе роля, за да присъедини тези държави от Западните Балкани към Европейския съюз на фона на един общ европейски скептицизъм, че все пак
трябва да бъде малко замързен временно този процес, нещо, което, ако правилно се спомням, Юнкер каза, когато встъпва в длъжност. След това излезе, че и до 2025 година някак си няма смисъл нови държави да се присъединяват, за което пък взимат така като аргумент България и Румъния, които последни се присъединиха, ама все още не са настигнали водещите държави. Първо, макар да казвате, че чисто организационно няма какво да добавим в председателството, ще ви кажа, че в неговото начало мои колеги ми казваха, българското председателство не се пожелава и на най-големият ти враг. Защо? Заради времето, в което се случи. Да. Брексит, мигрантска вълна, не бива от Втората световна война дипломатическа криза с Русия, напрежение с Турция. Изборите са буквално през 3 месеца някъде из Европейския съюз, оставки. Въобще усеща се едно напрежение. И въпреки това, считам, че се справяме добре и това не е само мое мнение, до някъде се дължи на факта, че когато е най-тежко и най-трудно, ние българите се справяме най-добре. Аз истински вярвам в това. Това смятате, че е заложено исторически? Ами, не? Защо не? Защо не? Обърнете само назад в историята и вижте, че най-големите подвизи сме правили тогава, когато всичко е било срещу нас. И освобождението, и съединението, и независимостта. Нищо не е дошло даром. Така че, точно когато лидерите, държавите, народите на Запад не знаеха как да реагират на такъв тип криза на случващото се, виждате, че без никакъв проблем тук във Варна се събраха най-важните хора по отношението на диалога на Европейския съюз с Турция и се оказа, че можем да направим така, че тези хора отново да седнат и си говорят. В дипломацията такъв успех се постига един път на 10 години и аз се радвам, че това нещо се случи. От друга страна, вие казвате, можем ли да разчитаме, че скоро Западните Балкани ще се присъединят към Европейския съюз? Началото на този процес вече е успех, че тези страни отново са на картата, на политическата карта, на политическия дневен ред съюз. Защото не бях. Ние ги поставихме. Ние ги поставихме и се заговори се за срокове. В противен случай никога нямаше да ме питате какво ще се случи с това, защото още нямаше да е тема. Дали са готови да се присъединят? По-скоро не. Не са готови. Ами, ако ме питате готови ли са да се присъединят утре? Не. Очевидно, че има път, който да извървят, но самия факт, че се поемат ангажименти вече за крайни срокове за отваряне на преговори, за започване на преговорен процес, е достатъчно. Вие знаете колко много време отне на България да се присъедини и това е съвсем нормално. Ти влизаш в клуба на най-богатите държави, на най-добрите места, в които можеш да живееш в света, не можеш да очакваш, че можеш да влезеш бързо. И веднага, особено тогава, когато имаш някои неща да поправиш в страната си. Но пак казвам, перспективата, която се даде, е напълно достатъчен старт. Добре, и като заговорихме за членство в Европейския съюз, Ердоган изрази някаква претенция, че вече повече от 50 години държавата му има такова желание. На фона на това Европейския съюз пък става все по-скептичен по обективни причини. Вашето лично мнение като евродепутат, смятате ли, че тази държава някога ще бъде готова да се присъедини към това обединение? Има ли обединението нужда от нея? Пък и обратното, има ли тя нужда от него? Истината е, че отношенията между Турция и Европейския съюз са толкова сложни, че да се говори на едро, мислите ли, че някога ще влезе, кога, ми е малко трудно. Трудно ми да направя такова обобщение. От една страна, турската страна с право казва, доста дълго време мина, отнема време, вече губим търпение. Разбирам тези амбиции от страна на Турция. От друга страна, тя не се реформира, така че... От друга страна, слушам критиките на колегите и в Европейския парламент и представители на Европейската комисия, че има сектори, в които чувствително трябва да се променят в Турция. И е много трудно да приемеш, че, например, има журналисти, които са в затвора или за един твит или за един пост във Фейсбук можеш да имаш проблеми с правораздавателната система. Такова нещо трудно би могло да се приеме за страна член на Европейския съюз. Особено когато споделиш, че границите на твоето сърце попадат в държавните граници на нечия друга държава, изисква доза търпение и такт да свикнеш такава риторика и да намериш начин
в крайна сметка да сближиш тези позиции. В противен случай, ако се отдадем на сантименти и емоции, със сигурност не ни чака нищо добро. И в този смисъл, външната политика на България, която се опитва да не е скарана с никого и в същото време да е с всеки по-малко, като че ли, ако така мога да обобщя, как я намирате? Изходната позиция на България по отношение на външната политика е като пълноправен член на Европейския съюз и не като приятел или другар с други държави в НАТО, а като съюзник. Това е неотменимо и нещо, което не можеш да прескочиш лесно. Да, оттам насетне можеш да поддържаш добри приятелски отношения, но нека да не забравяме, че говорим за България, страната член на Европейския съюз, съюзник в НАТО, Евроатлантически алианс. И от тая гледна точка, да, можеш да си позволиш, разбира се, че е желателно да имаш добри приятелски отношения с други държави членки. Това не означава, че утре ще напуснеш позициите, които имаш в организациите, които току-що изборих. Трябва ли да бъдем по-твърди в някои от позициите си към някои от държавите? Виждам, че има склонност у определени колеги на различни публични позиции. Изберете си държава по-назапад или някъде достатъчно отдалечена, например от турската и от руската граница. Много е лесно тогава. Много е лесно да излезеш, да нападаш, да критикуваш остро, да даваш квалификации, да осъждаш. Защото не са толкова силни. Защото знаеш, че до фронта от тази държава има 10 други преди теб, с които ще трябва да се занимаят с евентуален но конфликт. Но ние сме много близо, искате да кажете. Ама ние тук, във Варна сме на колко? На 300 км, 400 км до Турция и до Русия през Черно море. Така че не можеш да си позволиш на съседа си да хвърляш кофата си с буклук през оградата и да очакваш, че той няма да реагира в някакъв етап. Разбира се, че ще се опиташ да поддържаш нормални отношения, особено когато към тебе няма директен сблъсък или заплаха, би било безразсъдно да подходиш лекомислено в тези отношения, да ги жертваш. Не можем да се позволим повече от това, което правим в момента. Не ако... Дори да искаме. Ако нещо го наложи и се промени, разбира се, че България трябва да отстоява своите позиции. Но при положение, че до такава степен сме взаимосвързани тук в исторически план в целия регион, много внимателно трябва да подхождаме и пак казвам, не можем да си позволим да сме като махало, от крайно ляво, крайно дясно, в зависимост от темите на деня. Без значение кой патриарх е дошъл тук и какво ти е казал, аз считам, че ние трябва да се държим достойно и да не реагираме. Добре. И накрая 10 години членство на България в Европейския съюз, малко повече. Какво казвате на хората, които не се интересуват от това в смисъл такъв, които казват за какво ни е този Европейски съюз, като ние пак се живеем бедно, те се събират, решават някакви неща, които нас не ни касаят. Какво казвате на тях? Животът ни щеше да е много по-тежък, щеше да имаме много повече незгоди, щяхме да живеем много по-бедно, ако не беше Европейския съюз. Не казвам, че сме постигнали максимума, но предпочитам да сме най-бедни сред клуба на най-богатите света, отколкото по-богати в един друг клуб, който определено нямаше да живеем по-добре. Добре, благодаря ви за това участие. Пожелавам успех. Кратко прекъсване, останете с нас. В студиото при мен вече е IT специалистът Бойко Стефанов. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Сега започваме с тема, която отдавна е актуална, но напоследък в някакъв смисъл ескалира. Изтичането на лични данни от социалните мрежи или конкретно от Фейсбук и изобщо измамите, които ни дебнат насякъде в интернет пространството. Вашето мнение. Да. Измами на дебнат от всякъде, бих казал, но в интернет пространството наистина е актуално в момента. И още повече с тази тема за великата социална мрежа. Велика на нея е мое определение, защото наистина я считам за изключително явление на 21 век. И още едно
особено мнение имам по този повод. Някакси света желай като че ли да накаже социалната мрежа. Аз веднага мога да се сетя. Защо? Защо? Както казват хората, които управляват парите в света, винаги става дума за пари. Значи социалната мрежа за не много кратко време се организира по такъв начин, че тя вече в един и същи момент, ето точно в този момент, има 2 милиарда и половина потребители вътре в нея, които сега общуват, ние докато приказваме. Това е изключително събитие на, как да кажа, на човешката история, защото комуникацията е нещо наистина изключително. Той е феномен абсолютен. И освен това е, щом става дума за измами, при всички положения, комуникацията участва вътре в това. Защото измамата, без да го разглеждам като точното и място по, в наказателния кодекс, ни говорим в друг аспект в момента, измамата представлява подмяна на онова, което ни интересува. И така, значи, никой друг не постигна такава комуникация на 2 милиарда и половина човека едновременно, а ние всъщност би трябвало да сме някъде около 4 милиарда в социалната мрежа. Защо би трябвало да сме около 4 милиарда? Защото има продадени около 6 милиарда и половина компютри. И около 4 милиарда и половина потребители има в интернет. Като имам предвид от моите познати, разбира се, те са не повече от 300. Но все което пак... всъщност е хубаво. Да. Така благодаря сте по-защитен, имам предвид. Като статистика мога да си дам сметка, че много малка част от тях, участвайки в интернет обмена, не участват в Фейсбук. И то точно по причини да не бъдат измамени по някакъв начин. Обаче останалите, които участват в Фейсбук, с мотивации, които са много реалистични, хората първо, че искат да общуват помежду си в Фейсбук, може да не могат да се срещнат със своите приятели, които са им били физически приятели. И да ги намират точно там. Един изключително важен момент в психологията на човека, че ние, когато разговаряме помежду си наяве, не си казваме това, което бихме си казали, ако го напишем в социалната мрежа. Да, това защо е така? Действително. Защото само като се сетим за думичката, която участва в този, в това действие, съкровение, бихме ли могли ние в момента, в директен разговор, да открием своите съкровения? Не трябва да останем защитени. А когато водим нашия разговор от защитено място, уединено място, там където ние сме в душевен, в психически комфорт, ние сме способни и склонни, понеже сме способни, за това сме склонни, да изкажем съкровените си мисли. Дори хората се опознават по-добре, когато се опознават и през социалната мрежа. И извинявайте, понеже ще ме запитате нещо, но искам само да обърна внимание, че тези световни, как да ги кажа, инстанции, организации, които казаха, че едва ли не социалната мрежа би трябвало да бъде осъдена за това, че ни ограбва личните данни. Вие не сте съгласен. Аз се сещам кои сте те. Кои? Те са Microsoft и Google. И като се поставя, нали, заради това казах предварително, че винаги става дума за пари, като се поставя, кои други биха имали интерес, претенцията да осъществят комуникацията в цялото човечество,
Те могат да бъдат само тези, които действително имат ресурс. Не ги казвайте, че марки не можем да казваме. Извинявам се. Добре, сега нещо да помислим върху нещо. Ако човек все пак иска да участва в това пространство, където има милиарди хора, дали е Фейсбук или някоя друга социална мрежа, т.е. той иска да бъде социализиран в този смисъл, иска да бъде, да върви с дигитализацията, която, нали, все повече се развива в последните години, света върви напред, така всеки иска да е в крак с това, или повечето хора, да кажем. Как това да стане едновременно с това, да сме сигурни, че участваме в това пространство, но сме в същото време защитени, имаме някаква неприкосновеност на личните данни, на личното пространство, на това, което правим, на това с кого общуваме и как общуваме. Могат ли тези две неща да се случат едновременно? Могат, разбира се. Как? Да. И като специалист в тази област, значи, много подходящо, че намерихте да ви кажа точно как става това. Добре, кажа. Само искам да ви припомня едно подобно събитие. Само не мога да се сетя точно кога беше. Това беше Синия кит. Спомняте ли да, си? Да. Даже точно в тази телевизия се разглежда със същия проблем. Да. Хайде, нека сега от дистанцията на времето да видим какво се случи в края на краища с целият този казус, да го наречем Синия кит. Припомнете го само в две изречения за хората, които не знаят. Да, точно така. Значи най-беззащитни в края на краища, както и се видя от последните спорове така в интернет пространството и в общественото и политическото пространство, най-беззащитни, незащитени се оказаха децата, но е така. Да. А Синия кит беше една игра, която проникваше до всяко дете по-отделно, стига то да има достъп до интернет. И даже родителите си задаваха въпроси дали да не иземат от децата всички техни всички техни апарати, с които те стигат, нали, до интернет. Приложение. В край на краища това не се случи. Това го гледам вече като исторически факт, който на нас ни помага да се преборим с още един подобен казус. Тоест, родителите не успяха да изземат тези девайси, нали, от техните деца, но въпреки това самите деца се защитиха, и то на много ранен етап на играта. Да припомня на зрителите, че в тази игра тя целеше в края на краищата суициден завършек, нали, на играта. И децата непременно трябваха да намерят смъртта си. Това е изключително зле, разбира се. А това, как е въобще възможно това приложение да съществува? Играта. Да съществува приложение? Като интернет приложение? Да. И точно тук е мястото да говорим за HTML и HTTP. HTML е програмен език. HTTP е хипертекст протокол, чрез който протокол се осъществява интернет връзката. Так, което какво сега означава? Това означава, че когато на вас ви се предлага нещо, за да може ви да го купите, задължително се минава през 4 стъпки. Това го знае добре не само от опита си, а след като опита ми подсказа, че е така, проверих и наистина се оказа, че е точно така. Този модел е взет отново от физическия свят, от банките, където когато трябва да се изтеглят пари, непременно трябва да има една заявка, след което да има две доказателства и най-накрая трябва да има потвърждение. Винаги така се прави. И това е съвсем простичкия протокол в интернет, който на базата на който се осъществяват всички покупки. Така. Така. Ето, казвам на вашите зрители. Ако това не ви се случва точно по този начин и в тези стъпки, значи нещо не е наред. Значи нещо не е наред. Добре, а сега по отношение на изтичането на лични данни, ако, нали, приемем, то какво да приемем? Явно това наистина се е случило. Вие не го приемате за осъдително, да кажем, но е ясно, че така се е случило. По отношение на социалните мрежи? Да, по отношение на социалните мрежи. Тогава от какво точно са застрашени хората? Че някой друг ще има информация за тях, или как може ли да нещо друго да стане, някой да започне да ги изнудва, след като има такава лична информация? Кои са основните... Много хубаво го поставяте въпроса.
Защото той, само докато го поставите и той изяснява е концепцията на манипулацията и едновременно с това как ние трябва да подходим. Ние трябва непременно да подходим разделно. Значи ние при всички положения трябва да осъществяваме комуникация, но трябва да се защитаваме против манипулацията на комуникацията. Тази част, за която казвате да се манипулират личните данни, е към частта и измами. Да. А частта комуникация си в чистата социална комуникация и то в тъй наречената социална мрежа. А това е изтичане на данни, защото нали разбрахме, че включително на 35 000 българи данните също са изтекли. Може ли да очакват те или въобще всички, които са загубили, техните данни са станали публични, да очакват, че ще бъдат изнудвани? Или това е някакъв вече краен сценарий? За да бъдат изнудвани, аз не мога да си представя нищо друго, освен да има абсолютно конкретен импулс. И този импулс абсолютно задължително трябва да е той дори да бъде робото импулс, той задължително служи на някакво физическо лице, човек. Да, трябва да служи на някого. Задължително. Ама това не е невъзможно да се случи. Дали? Ами този да се случи, колко казвате? 35 000 ли? Българи, да. 35 000 някой да даде, някой да има тези данни, това означава, че някой друг му дава достъпа до тях. Значи, най-големите бази данни и най-стандартните и във всички държави, съответно и в целия свят, нали, във всяка държава от света, това са полиция, банки, болници. Така. Така. Който стои на... Ви знаете как е в журналистиката, нали... пазача на вратата, нали? Yeah. Който стои и контролира в момента, той може да е дежурен, а може да е началника на дежурните, които пазят данните в момента, достъпа на данните. Или началника трябва да разпореди на един свой служител да даде данни на някакъв друг човек, или един служител, който има достъп и е дежурен в момента да пази тези данни, на своя глава трябва да се оговори с някой друг да му даде достъп до данните. Нищо друго не може да се случи. За да бъде в последствие някой манипулиран. Точно така. Добре, и ако това се случи, независимо кой е човека, който го провокира и който го иска, изнудвания какво трябва да направи? Изнудвания... Този, който е манипулиран. В момента, в който е манипулиран, вече не виждам какво би могло да помогне, както в този случай, нали, който се превърна в социален и политически, че някой се е възползвал, за да проведе, нали, една целева политическа кампания. Нямам какво да се направи. Обаче, веднага бих казал, нема всеки от нас с удоволствие не ползва всички приложения на социалната мрежа, mm-hmm. с които тя ни показва какво сме направили през годината, как бихме изглеждали, ако аз съм мъж, как бих изглеждал като жена, или ако съм жена, как бих изглеждал като мъж, какви ми са цвета на очите, нали, и как бих изглеждал с други очи. Това са много приложения, за които ние, за да ги ползваме, непременно трябва да дадем нашето съгласие. Тоест, в крайна сметка, всеки сам си е отговорен за това, което абсолютно се е случило дори и сега с този случай, с изтичането на лични данни. И само за да ви допълня, защото просто виждам как хубаво задавате въпросите, нали, те се структурират по такъв начин, че всеки човек, който гледа в момента, да може да разбере. Значи, жертва на измама може да бъде само инициатор на измама. Защото един човек, ако търси нещо, което не му трябва, той непременно влиза в схема на измама. Това е просто задължително.
априори, преди всичко останало. Ако търси нещо, което не му трябва, точно така. Влиза в схема на измама. Точно така. Вие сутринта искате да си купите баничка, защото сте станали много рано, минавате покрай баничарницата и точно до нея виждате един човек, който иска да ви проведе акордеон и ви се оговаряте с него. Измислям си, нали, така силно абстрактни неща, колкото се може по-абстрактни, за да може да е по-ясно. И ви се оговаряте с него, че ако той ви проведе този акордеон за 2 лева, ви ще го купите. И той ви казва, добре, и ви го продава за 2 лева. Това е очевидна измама, която всъщност е инициирана не толкова от продавача, колкото от купувача, защото той се съгласява и иска непременно да придобие нещо, което въобще не му трябва. Измамен е той с купувача пак, в крайна сметка. Той си е измамен, но той няма как да е измамен без да иска да бъде измамен. Да, ясно. Но въпреки, че го взима за 2 лева, т.е. че го взима много ефтино, пак е измамен, защото го взима, понеже не му трябва. Не може този акордеон да не е откраднат, че да бъде продаден за 2 лева. Да. И се навлича беля. Абсолютно. И това не е като всички други морални казуси. Нали, изобщо нямам нищо такова предвид, в които нали, действително жертвите са. Падат жертви, нали? На изключителна агресия. Тук не става дума за изключителна агресия. Тук става дума за една споделена манипулация. Да, доброволно приемане. Абсолютно. Да. Добре, няколко минутки имаме, ако искате, за някои други опасности изобщо в интернет, от по-важните, от по-често срещаните, от по-опасните, да предупредите хората и да ги посъветвате нещо. Рамките на тези интернет измами погледнах, разбира се, да не говоря само принципни неща. И това, което най-често се среща, намерих 10 най-популярни интернет измами, кои биха могли да представляват нали, интерес за по-голяма част от публиката. Клик измами. Клик измами, например... Кликнете тук за... Кликнете тук и изведнъж се показва реклама, че ви сте наградени с, примерно, iPod. Да. Защото участвате в някаква томбола. Не участвам в томбола. Така, и какво става обаче? Това е някакъв вирус или? Това може да е всичко. На мене ми е ясно, че аз не участвам в тази томбола. Да. Не съм отишъл никъде да заявя, че ще бъда много щастлив участник в тяхната томбола. Да. И няма смисъл да кликвате, след като знаете. Няма смисъл, защото минимум сега да се върнем съвсем маничко назад. За кратко. Да, за кратко, че хората били манипулирани. Ами аз като кликна там, понеже нищо не ми се случва. Нали, този клик е статистически клик. И той е един от милионите, може и да са 2 милиарда кликове, които свършват работата на еди кого си. Е тогава аз съм не само съучастник, аз съм директен участник. Да. Дайте към другите. Така, други мними търгове. Там задължително са свързани тези фирми, трейд фирми в България, които в края на краища се оказа, че всички категорично правят някакви измами. И който иска да участва нали, в техните предлагания и покупки на акции, той абсолютно на своя глава го прави. На всичкото отгоре мога да ви кажа, че лично съм участвал в такива проби и то на 2 пъти. Никакво с по $1000 ми загубих само по $200 в края на краищата. Но пък на втория... Изгубихте 2 пъти по $200? Да. Значи на първия път станах участник нали, в такива търгове и се оказа, че на третата сделка нали, е прекалено рискова и в края на краищата аз реших да спра до там. Много трудно, много сложно си прибрах парите, но въпреки това хората, които участват там, специално това са обърнали внимание, защото иначе пък в момента има не интернет, така да кажем, полиция, която непременно пък ще ги потърси, ще ги намери и ще има нали, възмездие и те
успяват да върнат парите в банковата ми сметка. На втория път си казах, че трябва отново да пробвам, защото една проба не е проба, нали? И тогава вече напълно си дадах сметка, че който ме кара да участвам с 1000 долара, той директно ме мами, защото при 1000 долара няма как да се получи оная възвръщаемост от, примерно казано, много рисковите 12%, които 10% при всички положения ще останат за трейдера, а пък ще получат 2. Значи, и втория такова... път как се случи? Пак по същия начин. Да, но по това време най-сетне гледах един филм, всички хора го знаят, за Вълка от Уолл Стрийт. Mm-hmm, и просто си дарах сметка за какво точно става дума и пак спряхте с... на време. Пак с много сложно, обаче успях да си прибера останалата. Добре, изберете още една, ако искате последна от по-разпространените. По-разпространение. Google бомби. А, нигерийски измами. Със сигурност ги получаваме редовно такива какво неща. Означава? Те пък обединяват няколко. Нали? В почтата си получаваме здравейте, господин, госпожо. Даже винаги сме господин при положение, че може да госпожа да е изпратена. Да, и аз получавам такива, на точно които така. Съм господин. Обясняваха ми, че имам наследство преди една седмица. Точно така. Нигерийския президент почина и се оказва, че вие имате 6,5 милиона или 65 милиона да вземате, така че дайте си всичките данни ето тук в това писмо. Опишете ни ги много внимателно. А добре, така според вашите наблюдения, каква част от хората, се, ако така мога да кажа направо, се връзват на това? Защото то е толкова невероятно, нали, естествено, че ако някой има наследство от 6 милиона или колкото и да е там, би трябвало да знае. Когато получава един имейл, който е грозно написан, в смисъл не е структуриран правилно, няма смисъл, смислово не е издържан, би трябвало да е ясно, че става въпрос за измама. Въобще има ли хора, които вярват? Най-вероятно има. Като кажете вярват, че понеже съм атеист, че независимо от това, аз не съм невярващ човек и да кажа слава Богу, от преди 20 години, когато започна имейл маркетинга, който беше първоначално точно като интернет измама, в последствие се превърна в нещо резонно, нали? Слава Богу, от този период насам, хората, които могат да се самоизмамят, да го кажем така, са вече изключително малък процент. Тогава бяха над 40, да не кажа понякога и по 60%, а сега в момента дали стигат до 0,6, не знам. Има прогрес, искате да кажеш. Прекрасен. Да. Аз добре. Съм оптимист абсолютно. Благодаря ви много. Накрая винаги питам за посоката. Посоката към какво да бъде? Посоката е към комуникация. Човек трябва да намира в себе си онази искра, онзи заряд, който да го кара да комуникира отворено. Извинявам се много. И разбира се, да мисли и да не си мисли, че може да излъже целия свят, да участва в комуникацията искрено и да получава искреност срещу това. Добре, благодаря ви много за това участие. Пожелавам ви успех. Уважаеми зрители, така завършва днешното предаване. Благодарим ви, че бяхте с нас. Ще се видим следващата неделя. Хубава вечер и успешна нова седмица.